Така, това беше А под точка. Да видим каква беше, т.е. това беше А под точка, сега ще решаваме Б под точка. Тя беше много странна. Средната възраст на 11-те играчи в един футболен отбор е с една година по-голяма от средната възраст на 10-те футболисти без капитана. С колко години възрастта на капитана е по-голяма от средната възраст на отбора? Тука, за да се разбере това, много е завъртяно на казано, да се разбере, трябва да имаме, да разбираме понятието средноаритметично. Средноаритметично. Средноаритметично е когато събереме всички стойността на всички елементи и ги разделим на броя. В случая имаме 11 играчи. Имаме 3-аритметичното на 11-те играчи. Как да го напиша това? Пак го чета. Средната възраст на 11-те играчи от един футболен отбор е с една година по-голяма от средната възраст на 10-те футболисти без капитана. Ми ще си го напиша някак, после ще мисля. Така, пиша. Е така пиша. Средна възраст 11 е равно и сега на средната възраст средна възраст 10 плюс 1. Да видим правилно ли беше. Пише средната възраст на 11-те играчи от футболен отбор е с една година по-голяма от средната възраст на 10-те футболисти без капитана. Значи, ето ги средната възраст на 10-те футболисти без капитана и въпросната средна възраст на 11-те футболисти е с една повече, с една година повече. Тоест, така, и тук също една презумпция има, която е възможно хората, които не разбират от футбол, да се подведат. Тази задача не е хубава за изпит, защото изисква прекалено много специфично знание. Аз не смятам, че е добре така задача да се дава. Хората, които не се интересуват от футбол, може да не я разберат. Така, е, презумпцията е следната. Капитанът е част от отбора. И в случая те казват средната възраст на целия отбор е еди си каква, а средната възраст на отбора без капитана е еди си каква. И казват какво е съотношението. Така, значи средната възраст на отбора е като с средната възраст на отбора, какво пише? Е с една година по-голяма от средната възраст на 10-те футболисти без капитана. Тоест, да, е това е средната възраст без капитана плюс една. Коя е по-голяма? Ето тази е по-голямата. Тази е по-голямата от двете. И въпросът е,
С колко години възрастта на капитана е по-голяма от средната възраст на отбора? Значи, възраст, капитан, минус средна възраст на отбора е равно на колко? Това питат. С колко години възрастта на капитана е по-голяма от средната възраст на отбора? Аз честно да ви кажа, не знам как се решава тази задача. Има някаква презумпция, която ми се изгубва в системата и тази задача няма да мога да я реша. Ще остава малко време да помисля, но първо аз мятам смятал съм грешно. Смятах, че капитана всъщност намалява средната възраст на отбора, той всъщност се увеличава. Вижте, че когато го няма капитана, средната възраст на отбора е с една по-малко. И сега въпросът е с колко. Значи капитанът е хикс. Да кажем, капитанът, възрастта на капитанът е хикс. Е равно на хикс. Средната възраст на 10-те играча е средната възраст на отбора минус хикс. Само, че не е минус хикс. Ето тук е уловката. Добре, има решение на тази задача. Мисля, че почнах да зацепвам. Така, само, че вижте колко време отнема разсъждението. Не трябва да се подценява такава задача, защото ще отнеме много време, докато се хване някакво разсъждение. Така. Тук питат колко е средната възраст на капитана минус средната възраст на... Тоест, възрастта на капитана минус средната възраст на отбора, колко е? Защото това е въпросът. С колко години възрастта на капитана е по-голяма от средната възраст на отбора? И вижте, аз понеже съм си направил такива... Как се казва? Направил съм си някакви равенства. Аз мога, е това средна възраст тук, да го заменя с това. Да, тоест, това да го заместя с това в това равенство. И се получава възрастта на капитана минус, и трябва да напиша и това тук. Пиша го така. Средна възраст на десетимата плюс едно. Уловката тук, което ще ни помогне да разрешим задачата, която аз в момента се затруднявам, е да представя като формула средна възраст на отбора към средна възраст на 10-те играча без капитана и някъде да има хиксчето на капитана. И тогава ще разберем какво се случва. Така. Ще пиша, защото писането е разсъждение. Ако гледам задачата само и се взирам в нея, няма да стане. Дори да напиша нещо грешно, аз после ще мога да се върна назад и да се поправя. А ако само в мислите си остават нещата, е много трудно човек да зацепи, освен ако не е нещо, което да го схване много бързо веднага. Така, възрастта на капитана минус средната възраст на отбора
Аз просто заместих. Ето това равенство го заместих. Ето тук. И се получи това. Равно на колко? Даже тук ще си го напиша хикс. Защото така реших, че ще е хикс. Така. Искам как да представя средната възраст на отбора чрез какво значи средна възраст на отбора? Значи имаме средна... ето как ще го направя. Хикс, той ми е капитана, плюс хикс 1, плюс хикс 2, плюс хикс 3, плюс хикс 4, плюс хикс 5, плюс тата, плюс хикс 10, защото първият ми е хикс, капитана. И още 10 играч след това, върху 11 е равно на същите с хиксовете, само че хикс 1 плюс хикс 2 плюс тата плюс хикс 10 върху 10 и плюс 1. Ето ми го това равенство. От тук, ето тези, които са ми неизвестни, ще си ги нарека. Как да си ги нарека? Ето така ще си ги нарека. Сум 10. Трябва да си ги нарека по някакъв начин. Не е най-хубавото. Може да има и по-друг начин. Това са 10 играчи. Възрастта на 10 играчи е хикс 1 плюс хикс 2 плюс хикс 3 плюс хикс 10. И това нещо се получава следното. Хикс плюс съм 10 върху 11 е равно на съм 10 върху 10 плюс 1. А ние търсиме хикс минус, ето това цялото, хикс минус хикс плюс съм 10 върху 11 е равно на колко? Ето това търсиме. И ако от тук някак мога да стигна до тук, значи имаме нещо като система от уравнения, която не изглежда най-лесна, ама сигурно може да се реши. Така, това нещо ще си ги преведа по топ знаменато и става сум 10 плюс, това по топ знаменато значи плюс 10 върху 10 е равно на това. Това ще го запиша надолу. Аз не мисля, че тази задача е за 7-ми клас или в текущия вариант ние за системи уравнения не сме решавали, но нищо. Нека да се опитаме да я решим. Така, имаме хикс плюс сум 10 върху 11 е равно на сум 10 плюс 10 върху 11. Не 11, 10 тук. И сега въпросът е как тая десятка да я направя да изглежда като 11. Ми привеждам под общ знаменател. И ще махаме, ще приведа под общ знаменател и ще махна това. А тук ако приведа под общ знаменател, значи ще си хвана и другата част от системата и там ще си приведа под общ знаменател. Става 11 хикс минус хикс плюс съм
10 върху 11 равно на колко? Значи имаме две, вижте, имаме две уравнения, които ги мачкам, ръчкам, напред-назад, опитвам се нещо да ги направя, не знам дали ще стигна до някакъв отговор и това не трябва да ви притеснява, защото в действието ще разберете каква е следващата стъпка. Не се опитвайте да отгаднете решението, взирайки се в текст. Не се получава така. Трябва човек да хваща, да работи, да струва и така. Тук привеждаме под общ знаменател, което означава, че тук умножаваме. Чакай сега. Трябва да умножиме и двете страни на равенството с 110. По 110, защото това е най-малкото общо кратно на двете числа. Тук трябва да умножиме, ама цялото е така, не знам как да го напиша, с 10, а тук цялото умножаваме с 11. И се получава 10 хикс плюс, това също е по 10, 10 по сум 10, отдолу това изчезва, е равно на 11 сум 10 плюс 110. Всъщност аз имам две уравнения, имам и две неизвестни. Абсолютно е решима задачата. Стига, нали, до тук всички ми разсъждения да са верни. Плюсът на това да си го запиша е, че като стигна до някакво място, където или да се запъна, или да е грешка, аз ще се върна назад да видя дали разсъжденията ми до тук са верни. Ако само си го мисля в главата, няма това как да стане. Значи, ето сега, в началото се притесних с тази задача, че тръгна да я пиша. Не знам как се решава и че се излагам се едно пред вас, но това е демонстрация за това как човек трябва да хваща задачата и да я работи. И работата е чрез писане. Не е чрез зиране в тавана, в небето, в мухата и така нататък. Трябва да записвате задачата. Така, продължаваме. Това е първото уравнение. Това е второто. Тук имаме. Само, че това не са уравнения. Второто не е уравнение. Значи, пак се връщахме в началото. Нищо. Второто не е уравнение, но може нещо да излезе някакво зайче от някъде. 10 хикс плюс сум 10 върху 11 е равно на колко? След малко ще се върна назад да видя какво е. Просто искам да стигна до някакво по-ясно решение. Значи това се съчетава с това. Не. Това си е само. 10 хикс си е само. Но това се съчетава с това. И се получава. Ето какво ще стане сега. Аз ще изразя хикс чрез сум 10 или сум 10 ще изразя чрез хикс, едно от двете. Пишеме си 10 хикс, даже направо 10 хикс ще го изразя с сум 10. 10 хикс е равно от тези двете, 11 сум 10 и 10. Тая десятка не трябва да ви бърка. Това не е число, а това е част от името на нашето неизвестно. Така че не се бъркайте от него. Не съм го написал по подходящ начин. Много е важно човек как си избира имената на променливите, за да не го объркват. От тука
имаме 11 сум 10, т.е. все едно 11 y минус 10 y, това е y. Значи пишеме си, че сум 10 е равно на y, за да не се объркваме, плюс 110. Значи 10 пъти възрастта на капитана е равна на средната възраст на отбора плюс 110 години. Замествам тука и се получава, че y плюс 110 плюс y върху 11 равно на колко. Това не ми е решимо, доколкото аз виждам. И сега ще се върна назад да видя къде в разсъжденията си аз съм сбъркал. Но ще си го напиша, за да ми е по-ясно. Така. Значи 2 пъти y плюс 110 върху 11 е равно на колко? Аз нямам отговор на този въпрос. И като нямам отговор, добре, ще пробвам нещо различно. Втори вариант. Изразяваме y чрез x. Значи е от тук. Y е равно на 10 х минус 110. И от тук замествам, защото това е Y, замествам 10 х плюс Y върху 11 е равно на 10 х плюс 10 х. Хайде де. Няма място. Да си го преписвам както е с Y, за да, защото съм го объркал иначе. Тоест не съм го объркал, но не ми е ясно. 10 х плюс Y върху 11 е равно на колко? Замествам си Y. 10 х плюс 10 х минус 110 върху 11 равно на колко? И се получава, че 20 х минус 110 върху 11 е равно на колко? Това не ми е достатъчно, за да го реша. Нещо съм изпуснал. Така, средната възраст, почвам от началото, дали въобще правилно съм си ги обозначил нещата. Средната възраст на 11-те играчи е с една година по-голяма от средната възраст на 10-те футболисти без капитана. Ключът е как да обозначиме, да направим съотношението между средната възраст на 11-те играчи и средната възраст на 10-те играчи. Това си го махам, то не се е загубило.
за да си започна на чисто задачата. Значи, пишеме отбор средна възраст. Е с е равно на не знам как да го понача това нещо. Ще го напиша пак по този начин. Хикс по хикс плюс хикс така върху 11 е равно на хикс 1 плюс плюс хикс 10 върху 10 плюс 1. Това ще си го обозначя като мисля, че се загубих. След малко ще приключа тази задача. Най-вероятно няма да я реша. Как по друг начин да си го обозначя, не по предния. Предния път го обозначих ето така. Ама това е объркващо. Е така. По-малко объркващо ли? Че хикс плюс съм 10 върху 11 е равно на съм 10 върху 10 плюс 1. Привеждаме под общ знаменател. Умножаваме по 110. Тук се получава 10 хикс плюс 10 пъти съм 10 е равно на 11 пъти съм 10 плюс 110. Вече бяхме тук. Значи 10 хикс. Те търсят с колко години възрастта на капитана е по-голяма от средната възраст на отбора. Значи, търси се възрастта на капитана е хикс минус средната възраст на отбора съм 11. Или, ако от тук го вземе, е равно на хикс минус хикс плюс съм 10 върху 11. Това бях написал преди малко. Ето го. Значи, сега в момента разсъждавам по същия начин, както съм разсъждавал тогава. Тогава не стигнах до никъде. Така че, понеже тази задача отнема много време, ако стигнете до такъв момент, в който задачата да ви отнема толкова много време и се закучите върху нея, махайте я и решавайте другите задачи. И се върнете на тази задача, когато вече
Имате време, решили сте си всичко останало и нямате какво друго да правите по задачите.